Алелуя, велик Бог. Чета Йоан, глава 9. Може ли да се изправим за Божието Слово? Понеже винаги, когато го правим, ние казваме на Господ: Господи, ние те обичаме и ето нашия респект към Тебе и уважение. Затова се изправяме на нозете си, не го правим за нищо на този свят, друго, освен за нашия Бог и нашия Господ Исус Христос. Халелуя! Святи Дух, сега те молиме, ела тук на това място, Господи, и нека Твоето Слово да излезе с сила и с власт, да бъде живото променящо Слово, Господи, за всеки един тук присъстващ на това място и за всички, които ни наблюдават. И да бъде силно, аз се моля, в името на Исус. И нека всички Божии хора да кажат амин. Амин. Както казах, чета от Йоан 9 глава и там 24 стих и 25. По принцип препоръчвам тая глава да се прочете от всички. 9-та глава от Йоан. Тази вечер. Евангелието на Йоан. Не тая вечер. По принцип казвам. Когато намериш време, прочети тая глава, понеже е силна глава. И още в 24 стих ние виждаме едно силно изявление на един човек, който беше докоснат чрез силата на Святия Дух. И беше моментално изцелен. И от тъмнината премидна в чудната Божия светлина. Халелуя! Говоря сега тук за естественото, понеже този човек беше сляп. И ето 24 стих. И така повикаха втори път човека, който беше слеп, и му казаха: отдай слава на Бог, ние знаем, че този човек е грешник. А той отговори: дали е грешник или не, не зная. Едно зная, че бях сляп, а сега виждам. Халелуя! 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 Некой да каже слава на Бога! Слава на Бога! Некой да каже халелуя! Хайде, помогнете ми, хора! Некой да каже халелуя! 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 Аз съм убеден. Убеден съм 100%, без нито 1% съмнение, че ако този човек беше жив днес, той със сигурност щеше да отиде при всяка една деноминация. Да им каже истината. Точно така. Да им каже истината. Да им каже, че само Той Бог е възможен да върши тия неща. Точно така. Yes. Forever. Този човек със сигурност щеше да отиде пред мюсюлманите и щеше да им каже: хора, ако това не се случва във вашето общество, не си губете времето. Ако това, което се случи с мен, понеже аз бех слеп от рождение, а сега виждам, и причината е този, ако това не се случва във вашето общество, не си губете времето. Заблуда. Абсолютна заблуда. Убеден съм така също, че в която и друга деноминация, ако беше отишъл при хората, които се кланят на Буда или на който и да е друг Бог, освен на Исус, този човек щеше да излезе със същия стейтмент към тех: не си губете времето.
загуба на време. Можете да седнете. Можете да седнете. Благодаря. Загуба на време. И освен това, заблуда, тъмнина във вашия живот. Ако това наистина не се случва във вашия живот. Но искам да ви кажа, сега се обръщам към християнските среди. Ако има на места, където това не се случва, с други думи говорим за знамения и чудеса, този човек щеше да отиде и при тия християни и в това общество и щеше да им каже същото. Понеже той знаеше само едно нещо. И това беше достатъчно за него. Това беше достатъчно. Това беше чудо, което той не очакваше. Това беше нещо, което беше станало като незабравимо в неговия живот. И аз съм убеден, че той никога нямаше да го забрави до края на целия си живот. И в още едно нещо съм абсолютно убеден, че той същия човек щеше да следва Исус. Със сигурност го е следвал до края на живота. Защо казвам, че би отишъл и пред християните? Понеже той човек знаеше едно нещо в своя живот. Но вижте какво знаеха религиозните вярващи. Погледнете какво те знаеха. Те му казаха: този човек е грешен. Ние знаем това. Но ти въздай слава на Бога. Тук говоря за религиозния дух, който е дяволски. Който всъщност дявол успя. Успява още. Със сигурност още когато е дойдял на тази земя, изгонен от рая, успял е да вмъкне дори в християнските общества, дори и при оная генерация, която е умита и очистена чрез пролятата кръв на Исус на кръста. Понеже тези хора също твърдеха, че те познават Бог, че те дори му служат, те беха лидерите, те проповедваха в храма и те ръководеха нещата за Бога. Но всъщност те не познаваха своя Бог. Те го нарекаха грешник. Те го нарекаха грешник. Даже богохулник. Те го нарекаха грешник. Представяте ли си? Искам да ви кажа, че този дух е и днес в църква. И толкова много християнски общества страдат поради религиозния дух. Както в България, така и в цяла Източна Европа, но и в останалата част на Европа, разбира се. Да не говорим за другите континенти. Същото положение. Затова, когато ние започваме да проповядваме Божието Слово, имаме обичай да изгонваме тия нечисти духове, да изгонваме духът на религията, да изгонваме духът на отхвърлянето, да изгонваме духът на гордостта. Виждате ли ги? Те го отхвърлиха, те му казаха: той е грешен. Те виждаха знамения и чудеса, които вършеше той. Отваряше очи на слепи, възкресяваше мъртви, вършеше какво ли не. Но всъщност те го отхвърлиха. И не им трябваше. Те си можеха без него. Скама ли го изгониха от Назарет? Това е, което се случва и днес. Това е, което се случва и в нашата страна, в моята страна. Много трудно можеш да намериш пастор с пастор еднакви по дух. Всеки
тегли конците към себе си. И това е религиозният дух. Но сега точно прогонвам това нечист дух. Духът на религията и на отхвърлянето и на гордостта. Прогонвам го в името на Исус от Назарет. И освобождавам това място, освобождавам всички хора. И нека сега Божия дух да дойде на това място, да изпълни сърцата ни, да докосне сърцата ни, да докосне душите ни, да докосне телата ни, да докосне всичко, от което се нуждаем, да освободи от нечисти духове. И му повелевам в името на Исус от Назарет да се върне обратно в това. Точно сега. Порицавам твоите дела. Върни се в ада. Понеже ние тук не да слушаме Святия Дух само. Искаме да бъдем под влияние на Него само. Никакъв религиозен дух повече не може да измъчва душите ни. Никога повече. Халелуя. Халелуя. Благославяме Те сега, Господи, Святи Дух. Халелуя. Завземи сега празните пространства, Господи. Завземи празните пространства. Изпълни тези пространства в живота на всеки един присъстващ тук, на това място и на хората, които ни наблюдават. Всеки един, който ни наблюдава в името на Исус, бъди освободен. Точно сега. Понеже аз съм сигурен, че коплее да слушаш само Святия Божи Дух. Това е, от което всички се нуждаем. И никаква религия повече няма място в нашия живот. Няма място. Ние сме толкова чувствителни към духът на религията ни. Дори и в обществата в България, когато отиваме, и той ни удара веднага. Удара ни просто е така. И хората си мислят, както и аз съм си мислил в миналото, че всичко е наред с мене, че Бог е на моя страна, Той е на моя страна, обаче не съм бил под влияние на Неговия дух винаги. Защо? Защото имало религия в моя живот. Имало отхвърляне в моя живот. Имало и гордост в моя живот. И аз знам това със сигурност. Затова толкова силно препоръчвам това служение освобождение. И искам да ви кажа и на вас, които ни наблюдавате, да следите нашите сбирки, понеже Святия Божий Дух е работил десетки години в нашия живот. И Той ни е учил през всичките тези години. Той ни е учил. Спомнете си Йоан 14 глава 26 стих. Той ни е учил. Исус каза, когато Той дойде до Утешителя, Той ще ви научи на всичко в живота. Но нека се върнем сега към този пасаж. Този човек знаеше само едно нещо и това беше най-важното в неговия живот. Това, което се случи. Нека да видим някой друг в Библията какво знаеше. Какво едно нещо, например, знаеше Павел. Във 2 Тимотей 1 глава 12 стих той казва, защото аз зная. Ето това, което Павел знаеше. Това е едно нещо, единствено нещо. И това му беше достатъчно. Зная в кого съм повярвал и съм уверен, че той е силен да опази до онзи ден онова, което съм му поверил. Халелуя! Халелуя! Така ли си и ти? Сигурен, убеден ли си в това, което си поверил на своя Бог? Да, Той ще го опази. Той ще го опази със сигурност. Нека да видим Марта какво каза, сестрата на Лазар. Понеже тя знаеш със сигурност, че брат и ще възкръсне в денът на Възкресението, но тази жена не знаеше едно друго нещо, че Възкресението е личност.
И тази личност е Господ Исус Христос. Понеже Той каза: хей, Марта, това съм аз. Аз съм възкресението и живота. Господи, аз знам, че брат ми ще възкръсне в последния ден. Марта, аз съм възкресението и живота. Аз. И понеже тя трябваше да види това, видя го с очите си и повярва. Но Господ казва: по-блажени са уния, които без да видят, повярват. В какво? В това, че Той е възкресението и живота. Не се плаши от нищо, което се случва тук на тази земя. Не гледа на обстоятелствата дори. Понеже Исус, който е в твоя живот, е възкресението и живота. Думата е приемам. Ако ти си го приел, можеш да вярваш, както Марта, че Той непременно ще те издигне от смъртта на живота. Халелуя! Халелуя! И никога няма да умреш, както умират хората, които не го познават. Само ще преминеш от този свят в другия, в оная обещана земя. Вярваш ли по този начин? Вярвай! Дори ти казвам, не вярвай като Марта. Вярвай повече. Нека твоите очи на вяра да бъдат отворени. Понеже думите на Исус са истина. Халелуя! Ето защо те се проповядват по целия свят. Какво ученика Петър казваше за Христос? Попитан от него: Петър, ти кой ме казваш, че съм? И Петър направи своето изявление със сигурност и позитивност от 100%. Ти си Христос, Синът на живия Бог. Халелуя! Цар Давид, отиваме в Стария Завет, да влизаме още по-дълбоко. Знаеше за великолепието на Бог. Той каза: защото аз зная, че Господ е велик Бог и няма подобен на Него. Той прави всичко, което му е угодно в небесата и на земята, в моретата и във всичките дълбини. Издига пари от краищата на земята, прави светкавици за дъжда, изважда вятър от съкровищницата си. Давид знаеше за великолепието на своя Бог. Познаваше го добре като Създател. Познаваше твоя Бог като Създател. Понеже има хора, които и днес твърдят, че създанията са причина на еволюция и никакви не измишлятини. Познаваше го като Създател. Познаваше го като твой Господ. Познаваше го като цар от твоя живот. Понеже в края на проповедта ще ви дадем възможност да го приемете. Да го приемете. За да дойде във вашия живот. И да го изпълни с радост. И да ви направи от най-щастливото поколение в този свят. Той ще го промени изцяло. Всеки ден, ден след ден, той ще ви учи. Ще ви дава идеите, ще ви насърчава в този свят, ще ви убеждава, че той е с вас до свършека на века. Амин. Една от най-старите книги в Стария Завет, книгата на Йов. Този човек каза: аз зная, че е мой, че е жив изкупителът ми. Той говореше за своето изкупление
въпреки че живя близо 4000 години преди да дойде Изкупителът. Обаче Бог явно му е дал откровение и му е показал кръста, му е показал и гроба. И той човек с увереност можеше да говори. Аз зная, че е жив Изкупителът ми и в последния ден той ще пресъздаде умиращото мое тяло. И аз в плътта си ще видя Господа. Моите очи, а не очите на някой друг, ще го видят. И затова сърцето ми примира в гърдите ми. От радост. От радост, разбира се. Познаваш го като Изкупител. Той те изкупи от робството на греха. Той те избави от властта на тъмнината. Той те пресели в неговото чудно царство. В царството на своя единороден син. Халелуя! Какво е твоето нещо? Какво е твоето нещо? Твоето нещо. Какво едно нещо ти знаеш със сигурност от 100% в твоя живот? Понеже той е човек след породения, знаеш едно нещо само. Аз бех сляп, а сега виждам. Халелуя! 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 Нека да отидем сега на 39 стих. На 39 стих. От 9 глава на Йоан. Там Исус каза: аз дойдох за съдба в този свят, за да видят невиждащите, а виждащите да ослепеят. Халелуя! Тук разбирам, че той говореше в духовния смисъл. Понеже аз също бях сляп. Ето какво нещо аз знам. Аз не знам вие какво знаете. Едно нещо, което е най-важно в вашия живот. Обаче аз бях сляп. След бех и с духовните си очи не виждах нищо. И съм толкова благодарен на Бог, че Той ме докосна преди около 15-20 години. И знаете ли как ме докосна? Докосна ме с един стих от Марк 16 глава. 16 стих. Марк 16. Където се казва: а който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Но който не, ще погине. Ще погине. И тогава казах: Господи, наистина ли не съм разбирал този стих? През целия си половин век на моето вярване. Наистина ли, Господи, моите духовни очи бяха затворени? И тогава разбрах, че съм бил наистина слеп. Понеже взех да размишлявам върху тая дума. Погива. И явно Светия Божи Дух, учейки ме през годините, беше сложил толкова много любов вече в моето сърце към погиващия свят. И тогава, когато разбрах и видях картината в духовния аспект, тогава си казах: употреби ме. Ето ме! На твое разположение съм. Ще отида където ми кажеш. Ще направя всичко, което ми заповядаш. Но аз разбирам, че има хора, които стоят и чакат
зад мен. И ако аз не им благовестя за Тебе, Господи, със сигурност Твоето Слово ще се изпълни. Те ще погинат. Искам да ви кажа на всички и на вас също. Зад всеки един от вас стои колона от хора, които чакат. Чакат ти да отвориш устата си. И да им кажеш толкова обикновени думи, но всъщност силни. Понеже Божието Слово казва, че нашите думи са като сни. Нашите, поради Светия Дух, който е в нас, които пронизват, преминават през дълбините, през костите, през ставите, през мозъка, достигат до ума, достигат до сърцето на човека, откъдето са изворите на живота. И тогава хората не могат вече да издържат в неверието си и в влиянието си през целия си живот от нечисти духове. И след това те имат един единствен въпрос. Какво да направя? И тогава ние казваме, Господи, какво да им кажем? А Той казва, нека да ме приемат като свой Господ и Спасител, да се покаят за греховете си и аз ще простя всичките им грехове и ще ги умия и очиста чрез пролятата си кръв на Голгота преди 2000 години. Халелуя! И това е нашето послание, хора. Мили хора, разберете, това е нашето послание. Понеже Библията казва, че ние сме посланници. Ние сме посланници. Библията казва, че ние сме ветерината на света. Ние сме солта, с която се озолява. Ние сме свещта, поставена на там под светилник, не под светилника, но на откритото, за да я виждат всички. Ние сме град, поставен на гора, където свети. Вярваш или не? Ако ти си новороден и получил Святия Дух, ти си изпълнен със силата на Бог. И ти си виденината на света. Ти си градът поставен на високо. Ти си светилника. Ти си солта. Халелуя! Халелуя! Искам да ви кажа, че това послание крие много отговорност. Много отговорност. Понеже всички до един ще стигнем до финала си на своя земен живот. И тогава не можеш да върнеш нещата назад. Може да ги върнеш. Затова сега е времето. Аз се моля точно сега Светия Божий Дух да произведе мъдрост. Мъдрост, да даде мъдрост на генерацията, която е умита и очистена чрез пролятата кръв на Исус на кръста. За да видят картината. Понеже, повярвайте ми, Божият план ще бъде изпълнен и без това ти да отидеш, или ти, или аз, или който и да е. Бог разчита толкова много на всички нас. Апостол Павел го нарече славното благовестие на мира. Халелуя! И това е едното нещо, което аз знам в моя живот като едно нещо, както онзи човек, който беше получил своето зрение. Понеже, подобно както него, Бог възстанови моето зрение. И сега виждам явно картината. Затова, където хода, навсекъде, всеки, който ме попита за моята надежда, споделям веднага.
благата вест. Павло, Веднага. Халелуя. Халелуя. Понеже това е, което аз знам. Това е едното нещо. Едно нещо, което аз знам, което аз ще върша до края на земния си живот. И ще го върша с радост. И няма да направя компромис на врага. Така че искам сега това послание да се разнесе навсякъде. Не бъди повече след. Понеже фарисеите, книжниците, религиозните вярващи претендираха, че виждат, но всъщност бяха слепи. Исус им го каза. Той им го каза. Вие претендирате, че виждате, но сме слепи. Така че нека това послание да се разнесе дори до 4-те краища на целия свят. Понеже аз съм убеден, че всеки един, който слуша това послание, където и да го изпрати Господ, имаме българи по целия свят вече, навсекъде могат да споделят радостната вест за спасението на безсмъртната човешка душа. Понеже по същия начин, както ти се нуждаеш от това толкова велико и ценно спасение, всеки един, притежаващ своята безсмъртна душа, се нуждае точно толкова. Повярвай ми, един ден ние ще имаме всички среща с нашия Господ, възлюбен нашия Господ Исус Христос. И ще трябва да го отнесеме нещо. Ще трябва да го отнесеме нещо. Pure heart, чисто сърце. Faith, вяра. И ако ти не си променил света около себе си, ти всъщност не можеш да промениш целия свят. Света е голем, но можеш да промениш света около себе си. Понеже имаш всичко, от което се нуждаеш. Бог е в твоето сърце. Тая толкова велика личност, най-великата личност на света, Святи Божи Дух. Тръгни с вяра. Отиди при болните. Дигни ги от леглото в името на Исус. Отваря очи на слепи. Възкресявай мъртви. Нашия Господ каза, моите ученици ще ги вършат тия неща. Те ще ги вършат. Понеже аз отивам при отца си. Тръгни с вяра. Хайде, стига толкова на едно место. Направи първата крачка. Ето, направете първа крачка. Направете една крачка. Крачка с вяра. И аз искам да ви уверя чрез Божия авторитет, че Бог ще следва всяка една ваша крачка, като върши знамения и чудеса, които вие ще видите със собствените си очи. И Той ще потвърждава Словото, което вие говорите, с знамения и чудеса. И тогава неверието ще отстъпи. Болестите ще отстъпат. Освобождение ще дойде за депресираните, за стресираните хора. И тогава един ден, знаеш ли какво ще се получи в твоя живот, когато достигнеш там, в последните си часове. Ще се обърнеш както пада, се обърна назад и погледна живота си. Пътя за Дамаск. И каза, пътя свърших. Вярата опази. От сега остава ми венецът, който Господ, праведният съдия, ще ми въздаде. И той имаше предвид не само себе си,
Но каза, но и на всички, които са възлюбили Неговото явление. За пътището. Затова ви благославяме. Господи. Вземете благовестието в ръцете си, хора. Това е, което ние решихме тук на това място, И го носете по целия свят. тук в Лондон. И ние затова направихме този уебсайт, за да можем да покажем на хората какво Господ върши в нашия живот. Не, разбира се, да им кажем, вижте ни, кои сме ние. Не за това. Хиляди пъти не. Облачете се с Божието съоръжие. Буйте обувките на благовестието. И започнете да се движите. Идете при невярващите и им кажете: това, което Господ извърши в моя живот, Той ще го извърши и във вашия. И много повече дори. Затова искам сега за тия, които все още не са приели този Исус. Този за когото след породения човек вече имаше своята мисия да го следва до края на живота си. И за него той беше всичко в този свят. Отидете и изпълнете за ръката, която нашия Господ ни даде. Вие всички знаете, преди да се възнесе Елеонския хълм, каква за ръка той даде на своите ученици. И ако мислиш, че си негов ученик, изпълни тая за ръка сега, докато си жив на тази земя. Понеже след това вече не можеш. А за ръката беше тази. Идете По целия свят. по целия свят Преждегаствува. и говорете за мен. Правете ученици, а след това ги кръщавайте в името на Отца, Сина и Святия Дух. И ето, аз съм с вас през всичкия си живот. Да свърши какво да ви кажа. Обаче не можеш да го направиш, ако не си приел Исус за свой личен спасител, понеже генералният стих е в Римляни 10 глава, 9 и 10 стих. И там се казва, ако, ето Бог има условие, ако изповедаш, че Исус е Господ и повярваш със сърцето си, че е вечно жив, възкръснал в третия ден, Библията казва, ще се спасиш. Идва Утешителя, идва Святия Дух в твоя живот и той започва да те учи. И за какво мислиш, ще ви научи? Ще ви направи добри благовестители. Халелуя! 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 Добри благовестители, чудесни хвалители, хора, които знаят едно нещо. И това нещо в Йоан четем, в 15 глава, 16 стих Исус каза: не вие избрахте мене, а аз избрах вас. Преждегаствува forever. Аз избрах вас. Да излезете в света. Думата е излезете. Излизам. Кажи излизам. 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 Да излезете в света и да пренасяте много плод. И плодът ви да бъде изобилен. Така каквото и да поискате, ето тази част, втората част от стиха е толкова важна. Да си от ония, които каквото и да поискаш от Отца в Неговото име, Той да те даде. Амин? Амин. Така че сега е времето. Ето Светия Дух е толкова силен, толкова приятелен, толкова реално Неговото присъствие тук на това място. Той е точно там, където сте и вие, във вашата стая. В хола, може би в спалната. Сега е момента да предадеш живота си и да му кажеш: Господи, ела в моя живот. Исусе, Ти си Господ.
Покайвам се за всичките си грехове, Господи. Умий и очисти ме чрез пролятата си кръв на кръста преди 2000 години. Вярвам със сърцето си, че възкръсна в третия ден и сега си беше жив. Благодаря ти за това спасение, което ми даваш. Благодаря ти, че ме спаси, Господи. Благодаря ти, че записа името ми в книгата на живота. Амин.